ще помоля да се представиш, да представиш и студиото, защото повечето хора знаят, но просто да почнем, и те са чели предните материали, превероятно тези, които се интересуват, но все пак за тези, които се включват за първи път, да започнем от начало. Добре, окей. С няколко думи. Добре, съвсем кратичък ще бъда. Добре, казвам се Танко Шокеров и съм студио менеджер на GameLoft София. GameLoft София е част от глобалната фирма GameLoft, която е в, почти в целия свят, било то с девелопмент студия, било то с бизнес офиси. В момента Софийското студио е около 200 човека. И в София в момента сме се специализирали основно в стратегическите ММО-та. В последните 7 години, да го кажем така, се занимаваме основно с такива игри. Не беше съзнателен избор ни в интерес на истината в самото начало, но нещата еволюираха с течение на времето и с течение на, на игрите, които успяхме да, да направим и да пуснем на пазара. И някакси експертизата ни тръгна в тая посока и съвсем естествено и ние се ориентирахме в... в това поле и започнахме да трупаме опит там и поради тая причина в момента това е основният ни жанр. Което по никакъв начин не означава, че нещата няма да се развият в някаква друга посока в бъдеще, но за момента сме там. Първо, в Софийското студио ние сме достатъчно с достатъчно късмет да работим самостоятелно почти на 90% върху заглавията, които правим, което означава, че от самата концепция до завършения продукт, съвсем с малки изключения, ние сме отговорни за целия процес. Което какво означава? Всичко тръгва от идея. Обикновено това, което правим е... Значи идеята може да дойде от всичко. Може да дойде от филм, който сме гледали. Може да от друга игра, която сме играли. Нещо, което ни е харесало, но искаме да доразвием в някакъв момент. Може да е някаква нужда в пазара, която сме забелязали. Нещо, което ни е направило впечатление, че го няма в момента. Или пък да сме решили, че може да направим игра, която е по-добра от нещо, което сме видели на пазара. Също е възможно. Но тръгваме с идеята. Идеята, разбира се, трябва да бъде валидирана от нашото HQ, което е във Франция. Те са в ролята на наш издател и в ролята на наш sanity check. По-скоро, те са ролята на здравия разум. Когато ние избухнем твърде много креативно, те могат да ни попарят или евентуално да ни подкрепят, но тяхната роля е по-скоро подкрепеща. И те са хората, които дават посоката, а и другото, което е много важно да се каже за нашата компания, че бидейки голяма глобална компания, ние имаме и глобална насока. Имаме глобално портфолио и разбира се, игрите, които искаме да пускаме, те трябва да бъдат консистентни с това портфолио. Нашата компания, например, е твърдо против да пуска хайпер кежуал игри. Не знам, хайпер кежуал игра са тези игрите на Voodoo, например, които са с топче пробиваш въртящ се цилиндър или нещо от сорта. Това са хайпер кежуал игрите, игрите, които са наистина свръх лесни. Ние сме твърдо и категорично против да влизаме в тая ниша и поради тая причина, ако някой предложи игра, шанса да бъде отхвърлен е много голям. Да не кажа, че е 100%. От тази гледна точка ние съобразяваме и нашите идеи, разбира се, и с глобалното портфолио. И след като идеята бъде одобрена, първоначалната идея, ние започваме да доразвиваме. Задаваме си въпрос, коя технология ще използваме, ще бъде ли фримиум играта или ще бъде платена. Като в общи линии дали ще бъде платена или ще бъде фримиум е леко излишен в последно време, защото ние основно работим в фримиум модела. Нали? Това е модела, в който играта се предоставя безплатно на потребителите и вече вътре в нея има микротранзакции. И оттам всъщност става цялата така наречена монетизация. И след като идеята се доразработи, започва да се прави така наречения прототип. Тоест, между нас приликите с AAA индустрията, която е за PC-та и конзолите, са много големи. Имаме много големи застъпвания в процесите. По-скоро интересни са разликите. Само че
ще минем по целия процес и аз ще кажа къде са по-скоро разликите между нас и между останалите компании. Да, прави се прототипа, прототипа се одобрява на първоначално, на първо четене, дали е това, което всички са си представили като, като геймплей по-скоро и като усещане за самата игра. Визията може да бъде изчистена и в по-нататъчен етап на развитието. Защо го казвам това нещо? Защото в последните няколко години ние правим нещо съвсем... това е много... Не бих казал, че е ново, но е ново в подхода на игрите. Това, което правим ние е да направим маркетингови проучвания за това как изглежда на игра много преди да направим самата игра. Защото в крайна сметка ние правим продукт, който трябва да се продава на пазара. Следователно ние трябва да знаем каква е... Ние си знаем аудиторията, но ние трябва да знаем дали това ще пасне на аудиторията. Защото се е случвало някой път ние да си въобразяваме, че нещо е супер готино и че страшно много ще пасне и се казва, че той е пълен флоп. И случвало се и точно обратния ефект. Имали сме случаи... Това може ли да се каже, че всъщност е разликата между голямото гейм студио, каквото сте вие, с различни филиали и едно малко, да речем? Малките студия, ами да, да, това е една от разликите. Но малките студия, те първо нямат такива, нали смисъл, те нямат глобално портфолио. Те могат да правят каквото си поискат, да тръгнем от там. Могат да ползват от която технология си поискат те. Също, това е другата разлика. При тях много по-малко хора правят много повече неща. Това също е доста сериозна разлика. Но да, този маркетинговия подход е нещо, което е типично за по-големите компании. Като нашата. И... Но може да се каже, че пречи в даден момент. Извинявай, че... О, да. Може абсолютно, защото мога да ти дам един пример на една наша игра, която е в разработка. Ние тръгнахме точно по този път. И в началото бяхме твърдо убедени, че визуалният стил, който бяхме избрали ние в самото начало, ще избие рибата, най-така грубо казано. И направихме едни тестове, които тотално ни попариха. Тотално ни попариха. Просто върнаха ни 6 месеца, буквално 6 месеца назад. Защото ние 6 месеца бяхме работили да го изградим този визуален стил, да изградим визуален език и така нататък. И накрая, като го пуснахме на пазара, говоря само за картинки, не говоря за игра. Като го пуснахме на пазара, всъщност се оказа, че това далеч не е нещо, което пазара иска. И съответно това ни върна буквално 6 месеца назад. Ние пренарисувахме всичко, пренаправихме всичко. Видяхме, отново направихме проучване, видяхме, че посоката, която сме избрали втория път, е вече вярната такава и действаме в нея. Така че да, категорично може да се каже, че това много може да сложи прът в колелата на процеса. И в момента, в който вече е установена тематиката, т.е. по-скоро визията на играта, тогава вече можем да започнем да съчетаваме всичко, защото ние на визията я тестваме, но паралелно с това си правим фичерите, които ще се случват вътре в играта. Примерно ще има ли герои, ще има ли танкове, ще има ли евентуално в космоса ли ще, в съвремието ли ще. В смисъл, това са неща, които ние можем да ги движим. Визуалната част и тематиката, те са от една страна, техническата част е малко по-различна и може да бъде движена в паралел. И когато вече визията и тематиката са потвърдени, тогава двете неща просто се срещат и ние продължаваме да действаме напред. И започваме разработката класическата, в момента в който имаме достатъчно стабилен продукт, който бихме искали да видим как ще се държи на пазара, вече като игра, не само като визуална идея, правим така наречения soft launch, който soft launch е подобен на open бетите и подобен на public тестовете, които се правят от големите компании, на close бетите, но всъщност се прави, идеята му е същата, принципа му е различен, защото той се прави в един концентриран определен пазар, който имитира други големи пазари. Какъв е примерът в случая? Ако искаме да тестваме играта в Щатите, ние ще пуснем първо в Канада. Защото Канада е пазар, който имитира като поведение на потребителя и като показатели американския, но пък играта, ако не е достатъчно добра, ние няма да сме си убили американския пазар. И поради тая причина първо се стартира в Канада, Филипините, които симулират. Всъщност не симулират, емулират, да го кажем така. Емулират Азия
Пък в Европа, мисля, че беше Холандия. Всъщност не съм 100% сигурен за Европа, защото там сравнително рядко правиме софтуерно, човек, ако трябва да съм честен. Но идеята е, че тествате на отделни пазари, които по нещо приличат. Строго определени пазари, които имат строго определени причини да бъдат точно тези пазари, и ние ги тестваме там. И наблюдаваме, периода на софт лончовете може да варира между 3 и година и пол, 3 месеца до година и половина. Ние никога не сме стигали до година и половина, но е възможно на теория да стане. По някакъв начин България попада ли в това е пазар? Много рядко. България, за огромно мое съжаление, е изключително малък и изключително непоказателен пазар. За огромно мое съжаление. Ние отваряме България обикновено, за да можем ние самите да си тестваме игрите, когато в soft launch. Но нашите потребители, първо са твърде малко. Ние сме малка държава. Сега няма какво да се лъжим. Ние сме горе-долу с цялото ни население, горе-долу колкото града, един голям град в големите държави. Нали, каква част от тези хора ползват мобилни устройства, каква част от тези хора играят игри и каква част от тези хора плащат, за да можем да извадим някакви смислени данни. Съжалявам, истински съжалявам, че трябва да го кажа, но нашия пазар е много-много малък и много-много непоказателен. Единствената, отново казвам, единствената причина е да ги включваме понякога българските сторове е точно за да можем самите ние да си сваляме игрите и да си ги играем, докато са в soft launch. И по време на въпросния soft launch ние наблюдаваме абсолютно всичките параметри, които за нас са важещите и които смятаме, че при постигане на определени параметри, ние сме готови да излезем на световния пазар. Случвало се при непостигане на такива параметри играта да бъде убита. Това също се е случвало. И по принцип е практика в мобилната индустрия това да се случва. Игрите се убиват. Supercell в интерес на истината, те го правят непрекъснато това нещо. King също го правят. И това, което аз знам по непотвърдени данни за King е, че горе-долу са 50 към 1. Което означава, че 50 игри влиза в софтуер, че една излиза само от там. Но пък за сметка на това са едни от най-добрите на пазара, така че има доста добра причина да продължават да го правят това нещо. И след като играта сме я наблюдавали достатъчно дълго, смятаме, вярваме достатъчно в нея, вече я пускаме в абсолютно световен мащаб, във всеки един стор. И оттам вече започват така наречените апдейти, т.е. ние периодично пускаме ново съдържание, което да захранва тези игри. Игрите, които правим ние, те сами по себе си нямат геймплей в класическия смисъл на думата. Те имат геймплей, разбира се, но не и в този най-общо възприятия смисъл, в който човечето скача, тича, удря, стреля, интеракта с някакви NPC-та. И като цяло ти управляваш нещо конкретно. В нашите игри по-скоро тук тънкият момент е социалната интеракция между хората. Защото хората са тези, които правят истински интересния геймплей в нашия случай. Хората в нашите игри, играча има един град, който трябва да развива, или една база, която трябва да развива, едни армии, които трябва да трупа, и има една световна карта, на която държа да отбележа, че е персистент световна карта, което означава, че има сървър, към който хората се закачат. И това, което виждаш на картата, е всъщност същото нещо, което виждат всички останали, които са на конкретния сървър. Тоест, те са ММО-та в възможно най-класически смисъл на думата. И в момента, в който човека успее да развие своята база или да развие своя град и своята армия, вече излиза на световната карта и там всъщност идва интересния момент, в който той започва да се бори с останалите, прави алайанси, гилди, групировки и социалния елемент е лепилото, което успява да задържи нашите играчи и да направи нашите игри толкова интересни и това всъщност е и ключа към успеха им. Супер. А някакви примери за някакви заглавия, по които сте работили наскоро вие като студио? Да, веднага. Значи,
всъщност най-ми е най-интересна тази колаборация между студията, това, което дори каза ти с маркетинга и с отделните елементи. Как успявате да се стиковате, все пак сте различни като хора, като темперамент, ако ще предполагам? Значи, всъщност, значи ние наистина сме много различни като майндсет. Ние работим и с студия, които са в други държави понякога за определени неща. Значи, да тръгнем от заглавията. Първо, March of Empires, която е достъпна на абсолютно всички мобилни платформи, включително Windows. Имаше и в Steam, но Steam не е подходящата платформа за нашите игри. Просто там профила на геймерите е съвсем различен. И March of Empires има я за iOS, за Android, за Windows, както казах. Мисля, че и на Samsung Store я има. Въобще ли има я навсякъде. Магията при тая игра е, че тя е напълно кросплатформа, на което означава, че с един акаунт играеш навсякъде. Тоест, играеш си вкъщи или на PC-то, излизаш навънка, продължаваш на телефона. При тия игри е много важно да можеш да реагираш светкавично, защото там, ако те нападнат, трябва да можеш да отвърнеш веднага. И точно тази обща среда дава възможност да реагираш веднага. Та, другата игра, която е горе-долу с подобен геймплей, не е на 100% същия, но подобен геймплей, е Warplanet Online. Тя е по същия начин достъпна за всичките платформи, отново, мобилни. И Windows, разбира се. И следващият ти въпрос беше за това как се стиковаме с останалите студия и как стиковаме маркетинга, нали така? Да, точно така. Окей. Okay. Значи, маркетинга в нашия случай, маркетинга е в студиото при нас. И хората от маркетинга са хора, които са вътре в самите продъкшен екипи. Тоест, ние нямаме отделен маркетингов екип. Ние на времето имахме отделен маркетингов екип, който не беше вътре в студиото и нещата бяха малко по-тромави, малко по-сложни. Но от момента, в който маркетинговия екип стана част от продъкшен екипа, тогава вече комуникацията се изчиства. И всъщност целта на тези екипи е една. Да имат качествен продукт на пазара. И продукт, който е стабилен, продукт, който е достъпен и продукт, който се харесва на хората и се играе от хората. И поради тази причина, поради общата цел, стиковането на тия хора е изключително лесно. Защото те знаят, че трябва да се постигне това, и всеки гледа да бута в тая посока. Поради тая причина успяваме дори различни менталитети, дори хора от различни континенти, успяваме да се фокусираме върху това, което е важно и върху това, което се иска в нас в крайна сметка. В български офис предполагам далеч не работят само българи. О, не. В български офис има страшно много. Имаме французи, имаме италианци, имаме украинци, имаме гърци, имаме португалци, имахме от арабските държави няколко човека, имахме Customer Care, там беше доста по-шарено, но Customer Care се формализира и се прехвърли към друго звено в момента и затова имаме съвсем малко от тях. Но то е много. Ние сме супер мултинационален офис, буквално. Един много наболял въпрос всеки път, когато си говоря с хора като теб, ако задавам, как се справяте с намирането на хора и на кадри? Отглеждате ли си сами кадри, както правят значи, някакви? Ако ми го беше задал този въпрос преди COVID-а, щях да ти отговоря, че е много трудно, значи имаме страшни проблеми в това отношение. Разбира се, че си отглеждаме кадрите вътре в офиса, защото това хората да са израсли в инфраструктурата на компанията и да познават всичките процеси вътре в компанията им дава огромно преимущество, разбира се. Не, че не сме намирали хора отвън, естествено, но някакси хората, които израстват при нас, ние си ги обучаваме с правилния майндсет, защото при фри-то-плея там майндсетът е нещо много-много важно. Ако не ти харесват такива игри, шанса да не можеш да се впишеш в тая тя не е тематика, по-скоро е в този модел, е много голям. И това е проблем. И това беше ситуацията, обаче преди
март месец 2020 година. Сега нещата са съвсем различни. Сега нещата са различни. За съжаление, доста компании освободиха доста хора. И поради тая причина пазара в момента, пазара на труда основно се промени много. И то. Значи ще кажа, че е към по-добро, ама то не е към по-добро. В никакъв случай не е към по-добро, защото тези хора, които в момента са свободни на пазара, са си загубили работата, което е кошмарно. Мисъл, COVID беше нещо, което генерално е изключително неприятно, нали, заради цялата тая истерия около него и това, че хората бяха принудени да си седат по къщите и че много хора си загубиха работата, но ако за мен лично има и положителен аспект. Първо, ние успяхме да намерим доста качествени хора, защото други компании са ги освободили. Това за мен беше огромен плюс. Мисля, от една страна ние успяхме да намерим качествени хора, помогнахме им в такъв изключително неприятен момент, а от друга страна сега имаме избор от специалисти. Защото, мога да дам един такъв пример, преди време ние винаги имаме отворена позиция за C++ програмисти. Значи C++ програмистите, те никога не стигат. И ние винаги имаме отворена позиция, обикновено има примерно по 3-4 кандидатури на месец. И да кажем, че някой път се случвало се, мисля, не мога да се изкрива душата, случвало се да взимаме хора с компромис. Сега в момента имаме по 20 плюс кандидатури и то за хора, за които се чудим как да ги вземем всичките. В смисъл, за огромно мое съжаление, страшно кадърни хора са били освобождавани в този момент. Разбира се, всеки си има неговите причини за тази работа. Аз не съдя изобщо. Изключително труден период беше за нас, за Game of Sofia. Не бих казал, че беше кой знае колко труден, защото ние успяхме да се адаптираме изключително бързо. Нямаме, смело мога да кажа, абсолютно никакви загуби на продуктивност, на комуникация. Наехме, от началото на пандемията сме наели около 10 човека. И то на позиции, за които преди е трябвало да търсим с години, буквално с години. Една от причините да имаме толкова италианци е, ние имаме няколко много специфични позиции в нашото студио, които са основно свързани с икономиката в гейм дизайна. И в България така не успяхме да намерим. В смисъл, имаме много малко такива в България специалисти. И обаче се оказа, че от това италианско дизайн училище, т.е. за гейм дизайн училище, оттам успяхме да намерим може би 4 човека. Включително имаме един французин, който в момента все още... Не, вече дойде при нас. Работеше при нас, за нас дистанционно от началото на пандемията. Сега вече си дойде физически при нас. Това е повод да те попитам как успявате да балансирате големи компании като Google, ще си стоят вкъщи още поне година, както стана ясно тази седмица. Вие как успявате да балансирате home office, офис? Значи ситуацията е следната. Нашия офис все още е с доста сериозно ограничение на достъпа. И защо го правим това нещо? Защото има опасност. Значи, каквото и да се говори, каквито и конспиративни теории да се разнасят наляво надясно, истината е, че има зараза, има притеснение, хората имат притеснения за себе си и за близките си. И поради тая причина ние решихме, че всички, които искат да си останат да работят вкъщи, могат да го направят поне до края на годината. Защото тогава може би ще имаме някаква яснота повече. Разбира се, всеки, който би искал да работи в офиса, е свободен да го направи, като обаче трябва да спазва съответните изисквания за хигиена, дистанция и така нататък. Ние третираме нашия офис като обществено достъпно място, защото нашия офис е огромен open space, в който сме всичките 200 човека, ние сме с обща вентилационна система и въпреки, че нашата сграда направи доста сериозни постъпки в тая посока, аз не мисля, че този проблем може да бъде решен, което означава, че ако някой кихне в другия край на залата, всички останали в нашия край са заразени. Поради тази причина ние взехме решение да окуражаваме всички, които
желаят да работят от вкъщи, да продължат да го правят поне до края на тази година. Другото, което на мене ми дава абсолютна увереност, че това нещо няма да ни, повреди, да ни навреди по никакъв начин, е, че до момента истински нямаме никаква загуба на продуктивност. В началото имаше един такъв момент, в който по-скоро щупения телефон, нали, синдрома на щупения телефон в началото, докато се нагодат хората, защото сега каквото и да си говорим, комуникацията, на която ние бяхме свикнали. Ние сме всичките буквално в едно огромно отворено пространство. И в момента, в който ми трябва някой, аз ставам директно, отивам при него, говоря си с него, разбираме се за 2 минути и нещата приключват. Нали, сега това са плюсовете. Минусите са, че в 99% от времето ти не можеш да се съсредоточиш, защото около тебе жужжат някакви хора. Някъде някой се хили, защото са измислили някакво много хитро решение. Някъде някой търкаля тротинетка из офиса, защото нашия офис позволява. В момент някой някъде нещо дига шумотелица и въобще и не може да се случиш. Когато всички се прибрахме по къщите, имаше един такъв сравнително кратък период, в който все още се стиковахме, все още се донагласяхме едни към други, но с течение на времето това някакси се изглади. Бога ми, в момента комуникацията ни е доста по-на ниво, колкото беше преди. Определено. Да, така става в някои компании. Това беше и повод да те попитам как става така, че другите компании освобождават служители, а вие наемате. Каква е формулата? Ами, различни бизнеси са. Съвсем различни бизнеси са. Аз не мога, пак казвам, нямам начин да знам какви са техните причини. Тоест имаш преди, че хората, които идват при вас, не идват директно от конкуренцията или просто имат... Не. Може би неправилно съм се изразил. Гейминг компаниите, аз не знам гейминг компаниите да са освобождавали когото и да било. Говоря за IT. Като цяло IT фирмите. Това имах предвид. Да. Напълно си прав, съвсем валиден аргумент е това нещо. Доколкото ми е известно, гейминг компаниите като такива не са правили съкращения. Защото, каквото и да си говорим, гейминга беше, може би, най-малко ударение от цялата тази пандемия. Даже напротив. Даже напротив. Не, знаеш ли, малко е... В началото имаше много сериозен пик, защото хората си седяха в къщи, хората се чудеха какво да правят, хората играеха повече. Това е абсолютно разбираемо. Обаче, колкото повече време прекарват хората в къщи, да не говорим, че някой от тях се загубили работа, говоря в глобален мащаб, не ти говоря в никакъв случай само за България. В смисъл, че е глобален тренда. И в един прекрасен момент, ако ти си поставен пред избора дали да си платиш найема и да купиш храна или да плащаш в игри или да плащаш за игри, избора е доста лесен. И след това имаше един такъв... Като цяло тренда е окей. Като цяло сме добре. Но не мисля, че ще е нещо, което ще се задържи като тренд за цялата година. Още повече, че ако има втора вълна, ако има още една, защото всякакви глупости се говорят в момента. Да, разбира се, никой не знае какво ще бъдеще. Със сигурност. И това, което тая година ни учи, че всъщност нищо не сме видели още. Да, абсолютно. Както някъде видях, някакво меме видях наскоро, нали, че тази година това, което остава, са да изригне Yellowstone и извънземна инвазия. Всеки други глупости. Всеки други глупости. Да видим и двете. Да. Това, което общо взето мен също ми е интересно по темата за създаването на една игра и за хората, които споменахме и хедхънтването, което правите, е за хора, които ни гледат и четат в Калдата. Това са българи основно. Да. Какво трябва да направи някой, който иска да работи в компания като вашата? На какво доста млади читатели имаме ние? На какво трябва да наблегне в училище или университет? И какви качества трябва да развива в себе си, за да може един ден да се наради не само при C++ програмистите, ами и в другите категории, в които трудно намирате хора? Истината е такава. Значи, трябва това, което... Без значение какъв е профила, дали е дизайнер, дали е художник. И като казвам дизайнер, тук ще направя едно
лирично отклонение. Гейм дизайнерите не са дизайнерите в класическия смисъл, в който повечето хора си представят като каже дизайн, защото повечето хора си представят графичен дизайн. Той е човек, който ради банери и работи с Photoshop. Не. Гейм дизайнерите са нещо много, много по-обширно. Това са хора, които се занимават както с измислене на света, нали, наратив частта, интеракциите между различните плеери, това какво ще прави самия играч, дали ще бъде third person, first person, дали ще бъде стратегия, дали ще бъде матч 3 игра. Това са хората, които освен това, след това сядат и започват да работят с Excel. И започват много-много сериозно да измислят баланса на играта, механиките вътре, взаимодействията, точно какви са. Мисля, това е изключително комплексна работа. Та, след това лично отклонение. Няма значение дали си дизайнер, дали си художник, дали си продуцент, дали си програмист, дали си... Какво се сетиш? Всичките хора, които по някакъв начин биха... Дали си маркетингов човек? Истината, че трябва да харесваш игрите. Трябва да имаш интерес към тях. Да си геймър. Аз твърдях, че да трябва задължително да си геймър, но доста колеги ме опровергаха. Доста вокално. Но трябва да имаш отношение към игрите. Защото, имайки отношение към игрите, ти имаш отношение към това, което правиш. Имаш отношение и знаеш най-малкото как да го направиш нещо. Или ако не ти харесва най-малкото нещо, знаеш какво не ти е харесало и ще направиш нещо, което да го направи по-добро. Това е в центъра на всяка една иновация. Нещо не те кефи. Как ще го подобрим това така, че да ми харесва на мен самия? Защо има толкова много индита? Защото правят играта, която не са видели на пазара. Или имат бруталната идея, която искат да осъществят. Затова. Какво трябва да могат ли? Значи, освен това нещо, да имаш отношение към игрите, да искаш да ги разбереш игрите, нали, тук вече с всичките ми колеги сме абсолютно на едно мнение, че трябва да мислиш за игрите като за нещо отвъд абсолютното забавление и самата игра. В смисъл, играта е едно много, много, много комплексно творение, което, както каза един колега, е триумф на софтуерното инженерство, нали, специално за една от нашите игри. Да, програмист, естествено. Едно от най-важните умения всъщност, и това е нещо, което за съжаление не ги учат в училище, е комуникацията. Защото нашата образователна система, особено сега, в тези условия на пандемия, значи, куцин комуникацията, не ги кара хората да работят в екип. Значи, един от най-големите проблеми, с които сме се сблъсквали с млади хора, като дойдат при нас, е, че те не умеят да работят в екип. И имам чувство, че българската образователна система по някакъв начин възпитава вълци единаци, които после като дойдат в едни големи екипи, има един жесток конфликт вътрешен, в който те не знаят какво да направят и някои от хората, добри хора, са се прегарали заради това нещо. Мога да дам един такъв пример. Арк Академията, всъщност ние моля да споменаваме такива имена в... Да, окей. Да, разбира се, може добре. Да споменаваме всичко. Да, Арк Академията стартира изключително успешно. Сега от следващата година ще премислят доста сериозно техния учебен план, защото те също го идентифицираха това нещо като проблем. Стартираха много успешно, имаха много интересни преподаватели, имаха много интересни неща, много интересни хора имаше оттам. Ние даже успяхме да вземем двама стажанти оттам и сега съм си говорил с въпросните стажанти и те това, което ми казаха, защото питам ги, добре, какво беше нещо, кое беше различното, което успя да научиш практически откакто си на стаж тук при нас? И те това казаха, че всъщност единственото, не единственото, по-скоро най-важното, което са успели да освоят и да научат, е работата в екип. И това е нещо, което не съм сигурен, че човек може да го научи на теория някъде, но поне елементарните неща за комуникацията, за това как да се уверяваме, че сме разбрали задачата, за това как
да поемаме ангажимент и отговорност към задачите, които са ни дадени. Ако евентуално това не може да бъде свършено, да го комуникираме с човека, който ни е дал задачите, да кажа, не мога да свърша задачата, защото та-та-та-та-та, нали? Имам такива и такива проблеми, ще ми трябва толкова и толкова време да мога да го отразя това нещо. Значи това, Бога ми, ако това нещо е на лице, всичко останало, всеки един технически скил може да се научи. Истински. Аз казах стажанти, но за съжаление нашата стажантска програма приключи с тези две техопета, които имахме при нас, с което, нали, по-скоро го казвам това нещо, за да не си мислят хората, че ние имаме, продължава да имаме стажантска програма, за съжаление. Може би за в бъдеще. Това е напред в бъдещето, не мога да кажа нищо повече там. Но комуникация, работа в екип и отношение към игрите отвъд играта като игра, а по-скоро като продукт. Това са наистина нещата, които биха могли да им дадат едни гради напред. Защото ако си добър специалист, но ти липсват тия неща, повярвам, не е окей. И оттам насетне, разбира се, вече са хард скиловете. Ако искаш да си художник, в наши дни човек може да научи, айде всичко в никакъв случай, но много може да научи и сам през интернет. Наистина. Има курсове за всичко. И ако човек има желание, а затова казах, че трябва да има желание и отношение, ако има желание, човек може да научи абсолютно всичко в момента. Нямаме извинение. Има, да, някои от нещата са платени, и това е. Една от причините българския пазар да не ни е интересен, между другото, е, че в българския менталитет е заложено, а за какво да плащам за това нещо? Откъде на къде ще плащам аз за това нещо? Често е така за много работи, да. Да, да. Аз съм съгласен, че това менталитет идва от малко по-ограничени финансови възможности и така нататък. Обаче това, което им обягва на хората, е, че всъщност ти правиш инвестиции в себе си. И ако дали тази инвестиция си заслужава или не, зависи от теб. И в крайна сметка ти какво правиш? Ти си купуваш някакъв курс, научаваш някакви неща или в най-лошия случай не научаваш нищо, защото вече си ги знал, но това пак е страшно положително, защото в крайна сметка ти си потвърдил на себе си, че това, което някой се опитва да те научи, ти вече си го знаеш. Което е още по-хубаво, реално погледнато. И от тази гледна точка, инвестицията в себе си е изключително важно нещо, изключително основополагащо, защото по този начин хората могат да се подготвят и сами. Качествено гейм образование може би ще бъде Арк Академията след едно известно време, но за момента, освен вътрешните в студията, техните си процедури и техните си, трудно мога да ги накажа, да ги нарека академии, нали, техните си образователни такива програми, не мисля, че има. Добре, за човешкия материал, ясно. Работа в екип, геймер, hard skills и се готови. При разказа ти за това как се създава една игра, общо взето пропуснахме да кажем, имам такъв въпрос. Какво става след като харесате едно заглавие. След като маркетинга го одобрил, бетата, всички са убедени в неговия успех. Тогава е soft launch-а. Какви са след това? Смисъл, след soft launch-а всъщност решавате и го пускате глобално навсякъде. Да. Аз мисля, че го споменаха, но може би да, някъде... Малко само го имам извадено отделно, защото винаги тази нишка между вашия труд и тестовете и софтуанча. Okay. Това появата в моя мобилен телефон винаги ми е било интересно какво се случва. Добре, окей. Okay. Значи какво се случва? Значи играта е била в тасала в софтуанча. Да, точно така. Да. Преседяла едно известно време в soft launch-а. Ние сме преценили, че параметрите, които сме си поставили като цели, сме ги постигнали и вече е готова за worldwide launch, т.е. в абсолютно световен мащаб. И в момента, в който това се случи, играта вече поетапно се разпространява на всички останали платформи iOS, Windows, Android и така нататък. Съответно, те са различни версии, подготвени са различните версии. Пуска се играта. И от този момент нататък тя е достъпна. Обаче това не означава нищо. Това, че играта е достъпна, не означава нищо, защото може и никой да не разбере за нея. И тогава вече е истинската борба.
Нали, нещо, което, където влиза и маркетинга. И тогава вече започва това ние да се... Ние се борим за място. Буквално се борим за място. За фичеринг. Фичеринга е най-сладкото нещо на света, защото то е, това е да бъдеш представен на първа страница в App Store, или в Google Play, или в Windows Store. Човека в момента, в който отвори въпросното му пространство, първото нещо, което да види, е твоята игра. Значи, това е най-голямото постижение за един девелопър. То не винаги е заслужено. В смисъл такъв, че не е за заслуги, а е защото хората от маркетинга са успели да се преборят по-добре. Но това е най-лесния, най-бързия и най-качествения начин за събиране на потребители, защото те виждат нещото, преценяват, че им хареса и отиват съзнателно да го свалят и да го играят. Разбира се, ако това не се случи, ние почваме да работим по другите канали. Имаме Facebook, имаме Instagram, имаме инфлуенсъри в YouTube, с които работим. И по този начин ние вече започваме да набираме хора от всякакви, дори по-различни профили, от които по принцип търсим. И това съответно, нали, увеличава нашия user base. И когато ти видиш, примерно, когато видиш реклама във Facebook, На игра някаква. Тази реклама е там, защото Facebook, техният алгоритъм е преценил, че базирано на твоите интереси, това нещо би ти било на теб интересно. И поради тази причина той ти го предлага. Сега в последно време рекламите на игрите са изключително подвеждащи. И това е абсолютно нарочно, абсолютно така, абсолютно корисно е. Има една игра, която доста печеливши и доста добра. Тя се казва Homescapes или Gardenscapes. Те са горе-долу едни и същи. И са много приятно направени. Наистина добри игри са, но рекламите им нямат нищо общо с геймплей. Нищо общо. И това е абсолютно нарочно направено. Дали работи или не, значи в техния случай със сигурност работи. Това е другия начин и разбира се, класическата реклама, примерно по телевизия или билборди и такива неща, това полека-лека, особено за мобилни игри, е много, много, много абсолютно неприложимо е това нещо, защото те са съвсем друг тип аудитория. Ключовото в случая е да оцелиш правилната аудитория. Не знам, отговорих ли ти на въпроса или все още? Да, абсолютно, абсолютно точно така исках да обрисуваш след втасването какво се случва. Да, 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 е общо казвам. Ти спомена няколко заглавия, но ми се иска така като заключение, като край на нашия разговор, отново да споменем някои игри, които ти препоръчваш, ваши или пък ако искаш, някои, които ти следиш. Значи мога да... Веднага, разбира се. Четат, ако не са си ги изтеглили, да ги изтеглят и да ги играят. Повечето са... Значи, софийските игри, това са в момента най-актуалните софийски игри, да, са Planet Online и March of Empires. Да. Dungeon Hunter беше игра, която ние доскоро поддържахме, но тя, понеже вече е доста остаряла, все още я има налична ден, но доста остаряла е и на много години е... Dungeon Hunter само го споменаваме. Друг флагман на геймлофт като цяло, Asphalt 9. Asphalt е един от най-добрите рейсери за... Айде да кажем, че е един от най-добрите. Не бих казал, че е най-добрия, но най-добрата аркада е. Моля? Не те чух. Как да се очуди, ако не го кажеш. Това е от любимите ми игри. Asphalt е... Знаеш ли, Asphalt е най-добрата аркада. Точка. Дали е най-добрия рейсър? Можем да спорим, защото Real Racing в интерес на истината е много сериозен, на много сериозен конкурент и би било нелепо да ни я споменем. Но като аркада, Асфалт няма еквивалент. И осмицата, и деветката, деветката особено с това промяната на контролната схема, защото те там вкараха нещо, което превръща играта на практика в Infinite Runner, няма еквивалент. Графично, Асфалт деветката е конзолно заглавие. И то конзолно към 2017 година. Това само по себе си говори страшно много. Тя е творена на Барселонското студио, не е на Софийското, но пък на Барселонското студио те правят само такива игри. Техен е Despicable Me Minion Rush, който е Infinite Runner с миньоните. Уникално яка игра.
Disney Magic Kingdoms, който пък е изключително успешно друго наше заглавие. Той е тайкун, в който строиш на увеселителен парк на Дисни с всичките им герои. Малко, малко по-детско, но също изключително добро заглавие. Dragon Mania Legends, там където имаш остров с малки дракончета. Също много, много добро. Както може да стане видно, портфолиото е супер широко. Имаме Runnery, имаме Modern Combat, който също много старо заглавие, Modern Combat 5. Доста старо, но доста добро заглавие, който пък е First Person Shooter. Така че... Линкове към всички тези игри ще има отдолу под видеото. Да. В статията, за да може, ако някой от тях, нашите читатели не са чували, да бързо да поправят тази грешка. Да. Много ти благодаря. Аз имам още купища въпроси, които обаче ще ги направим в отделни части.